И да, здравейте, Булайн тук и да, ще ви поразкарам малко и с Бъдър PvP-то. Ще ви покажа за какво става въпрос. Да, взех си Марч. Така, добре. Това не ми трябва, това не ми трябва. Марч Бола също, само това ще ми трябва. Но аз се няма са такова. Така, пържок да си видим. И да, тук в самият сървър има някакъв флаг. Да, разсъпа към Кептън, брате. Супер як сървър е според мен, но има лак. Дори когато не снимам, отново има лак, което е тъпо. В смисъл не е само от мен. Да си им нещо ли? Няма смисъл сега да си хабим това. Ще я поразкарам и с самия сървър, да ви покажа за какво става въпрос. Тук са доста ютубъри, като например Team Mortal, Банко, всякакви газета. Така, и първото, нали, както видяхте там, пуска, нали, в спауна и ще пишете Warp Base. Няма просто какво да прави там. Warp Battle Doom пише думи. Така. Чуваме там да видите за какво става въпрос. Те се променили, мисля, че. Така, да, променили са го. Не, също си даже мисля, че. Така. И да, това е Battle Doom. Това не знам какво е. Тук са го разбили. И да, тук е направо Warp Event. Е това. Тук. Warp Event, ето. Тук е за Speed. Тук е по-точно за... Забравих какво беше. Тук е за Jump. Тук е за... Не знам си какво. За евента за честовете, макар че те горе са честовете. Да. Така. Чуваме на Warp. Добре. Warp чест някакво да правим е Warp Enchants. Така. И разбира се, някой трябва веднага да ми пише по скайпа, защото съм гаде. Така. И напиша ли Warp Enchant, не ме пуска ли за нещо енчантване. Идвате на Warp SMS Демек, нещо такова. И значи, тук е Rank Ender Dragon. Enchest, чупене на спаунери. Кита му е така, нали? Си ги прочете, плюс една Golden Apples. Good Apples. Номер така. Цената е 9,60. Тук е Rank Wither. Exile. Invisible. Нещо такова. Поделение на 3 хома, 3 Ender Pearls и цената е 6 лева. Тук е Warp Creeper, ако не се лъжа, да. Команди Feed, Alpha Color Chat, Kit Iron, така добре. И цената му е 2,40. И най-скъпият кит, това е Buzzard Squided, Health, Craft, Near, Top и Head. И цената му е 12 лева. Чуваме на Warp Event, ви го показах. Warp End, да ви скивате. Pilllock. Добре. Ще скивате и Warp End, да ви покажа какво става въпрос тук. И да, това е Warp End тук. Тук Валакут, то се направо на един хит съм сигурно. Така, добре. Warp Factions. Тук как да си направите факшени, как да защитите своята база и тем подобни работи. Всичко ще ви обясня изобщо. Всичко какво трябва ще ви обясня. Така. И добре, защото тук ме пуска като... Добре, има нещо бъгнато тук. Warp Factions. Warp. Така би трябвало. Warp Factions. Добре. Може да съм го написал 2-3 пъти правилно. Няма лошо.
Тук някакъв Shadow, има всякакви ютубъри. Това ютубъра е яко, защото мисля, че ти дава всичките възможни китове. Безплатно. Това. Което е яко. И да, тук ме пуска на... тук имаше табели, 100%. Добре, Warp 4. Макар че знам какво е това даже. Айде. Да, това е тук спринта. Warp още къде е? Warp Nether. Nether няма да ходя, защото са били пигмени там някой, може да умря. Така, Warp PvP. Warp PvP е просто някакво друго. Вие се знаете какво е това. Не дей ги биве. Така ми добре. Да, тук си излизате бийца, това това. Защо да не падна? Warp, кой има? Warp Shop. Shop, добре да покажа. Warp Shop. Всеки, който получи 500 гледания на клип и така, добре. И това е Warp Shop. Да, тук се продават всякакви работи, продават спаунери, блокове, да, имат всичко, каквото сетите. Warp и Warp Spawn, по-друго да ви покажа, Warp Faction ви показах, Warp Enchant, всичко тип-топ. Отиваме в хома си. И нещо имам на копчета, ще го оправим. Така, да, в този епизод няма ви покажа така PvP, защото искам да ви разделя си сървърчето и ви покажа какво става въпрос. Да, и просто някакво друго да ви кажа. Освен влизайте, забавляйте се, играйте. Това много. Се кефте. Така, приятелчета, Faction и може да си правите Battle Faction, може да си правите. В смисъл, различни факшени да се биете. Това е яко според мен. Какво друго? Това е, да. Тук имам някакви работи имаме. Да, аз не живея сам, живея с Вико. Не живея с Вико вече. Сега живея с Water Dragon. И да, имам тук някои работи. Golden Apple, Sharp 5, Sharp 4, Sharp 4 и Smite 5. Да, то не е един от най-хубавите, но пак е добре. Добре, само да хапна. Значи... И да, това ще е за епизодчето. Не знам колко дълго е станало. Разведах ви всичките възможни варпове. Поне така мисля е варп. Вие като си влезете ще ги видите. Warp SMS, Warp Shop, Warp Spawn, всичко тип-топ. Да, това ще е за епизода. Аз бях Булайн и да, малко ми се спи вече, защото днеска бях леко тренирах това. И да, не си мислите, че само стоя пред компа. Не, хора, много рядко. Не сега много рядко, просто много рядко се сещам да снимам. И да, сега в момента снимам с един нов софтуер, който се нарича OBS. Open Broadcast, нещо такова мисля, че беше, забравих просто как се каже. Да. Ще има... Не, вие направо си изтеглете, ако мислите да снимате и не ви се такова на много всичко, нали смисъл. Направите с фрапса там няколко гигабайто такова и да. Аз това ви ги правя направо HD качество, всичко ще е тип-топ, добре. Спирам да говоря. Да, влезайте, забавляйте и да ви хареса. И аз бях Булайн и